Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ви предстоят мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така можете да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно клиране! Ооо, yes, бе! Крадец, кажи ми, че си от моя отбор! Жълтите. Ей, не! Трябва да те бия! За жалост трябва да ти имаш късмет, така че се притеснявам. Айде. Айде, айде, готов се да умираш, а? Аз с теб ще бягам. Страх ме е този път. Всеки път трябва да те е страх. Така... Лошото е, че тези коли не могат да се мушкат под другите или мушкането ще бъде изключително трудно. Я чакайте да не карам на срещното. Ох, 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 ох. Абе, пич, живей. Остави ме, бе, гад. Не, това се е засилил. Мале, как ме блъсна. Разкарай се, бе. Айде, Димо. Нашия ме бутна. Мале, двама се опитват да ме блъснат. Брат, тези ме блокират по всякакъв начин. Ааа, къде здравей. Какво, ще бягаш от мен? Чакай наш. О, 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 о! Не, не успя да умре, нищо. Айде, рампичка! Абе, защо толкова много ме блъскат, бе? Ей! Абе и наша даже ме блъска! Хора, харесайте си някой друг, моля ви се! Аз умрях. Yes, браво, крадец. Радвам се за тебе, защото си добър. Трябва да умираш. Айде! А, така! Ще блъска той! Умирай! Карма! Давай, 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 давай. Бой по-нутри. Разминай се, окей. Не, не. Няма да се получи. А така. Ех, ударих, обаче не стана работата. Нищо. Ние сме трима, вие сте шестима. Това го печелим. Не. Няма да дам. Двама сме вече. Брат, двама сме! Сам съм май! А не, още жив нашия. Така, нутри умря. Айде ме, приятел, къщо тука. Ох, ако някой обаче ме удари много жестоко... Ако ги нападе... О, ес, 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 ес! Сам срещу трима. Крадец, правя ли го? Хора, вярвате ли в мен? Защото аз не много да яма. Ох, ще се опитам, ще дам всичко от себе си. Така, трябва да мина отдолу обаче. Ей, тука сега ще стане гадничко. Твърде е тясно. Така, айде кола, айде кола, айде кола. Yes, този го отписах, нали? Не, жив е. Как оцеля, бе, гад? А, този кара в насрещното, ей. Това не ми харесва. Опа! Не. Не, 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 не. Няма да се дам! И сам войнат е войн! Жертваха се и тримата! И тримата, брат! Заслужавам равенство! Не! И тримата умряха! Това не е честно! О, крадец! Сега ще видиш ти. Този рунд, надявам се да се справим по-добре. Ма те нашите ми изоставиха! Мале, как ма беля. Кой ма бута, бе? Кой, бе? Стига, бе? Хареса ли ти? За малко да умъл между другото. Видях, видях. Гледах те. Абе, ей! Ей! Кой ще блъскаш? Витава да умира. Е, не бе, защо точно ли те блъскаш иначе? Смисъл, аз първия път, той втория. Знам, той ме бута, аз накрая го бутнах. Крадунгел. Ей, крадунгел. Ах, внутри. Ух. Айде, този по таван, край. Не. Опа. Мале, колата ти минава, човек, отдолу. Уоо, ако знаеш колко бъгваш, човек.
Ти не си реален. 9 на 9 сме между другото. Сега сме малко по-равностойни. 8 на 8. Така ми харесва. Ох, тези се забиха челно. Не, нашите пак умират, ей! 8 на 8. 8 на 7, добре. Вайпер е. Здравей, кадец. Абе, ти наистина искаш да умреш? Не, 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 не. Ах! Този ме е фокусирал, ей! Брат! Отново ме блъска двама, плюс наш малко. Кой отзаде, бе? Кой отзаде така лошо? Ооо, този път сме 3 на 4. Внимавайте. Внимавайте. Наш. Така. Бавно, полека, спокойно. Не се напрягай. Дишай, дишай, издишай. Мудри готос! Ех, аз му помогнах. Мале. Това ще жде карма. Опа. О, басе. Умирай. Така ли? Не. Ай, това мата. Право бе, моето момче бе! Какво каза, крадец? Какво каза? Той живей, той живей. Кое, как живее? What? Как е горе, бе? Не! О, умря! Yes, yes! Кво стана, бе, крадеца, а? Ако бяха оставили да живее, той... Пийте сокче, за да спечелите! Айде! Абе, пич, защо тръгваш наобратно, бе? А, някой от вас ще се хвърли директно! А, този не играе, този не играе, този не играе. Бързо, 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 разкарайте го! Айде, бе! What? Чай, няма да го блъскам! Нещо ме е страх! Този ме глична! Пара за мен. Крадец, нещо в твой отбор, май... Не върви на добре. Нормално, нормално. Сега сграме само с... тези ранни килове. Ох, моето момче... изкушаваш ме. А така, завъртете го. А, мене ме е страх от нашите, че малко някои не знаят какво правят. Така, ей, тук става меле. Ох! Дай по тоя, дай. Тук само се водиш, че си от отбор. А, човек ми утре се телепортира! Ох, мале! Чакай, че ужас, ужас. Айде. Бама, папа. Не! С един човек сме повече само. Това не ми харесва. Абе, наш бе, брат! Не дей! Защо с лошо? Айде, колата ми вече палачинка. Я да те видя къде си. Виж ме задницата. Чакай, чакай, гони атакито. О, крадец, крадец! Ааа, рампа ти направих! Човек, това беше яко! Ооо! Вече е много тясно и сме много хора. Чакай, чакай, никой няма да пада. А, вашите! Ииии, какъв си късметлия крадец! Умри! Умри! Няма да умирам! Ти ли бе? Бой по този бе! Само ти си май! Да! Абе! Умря ли? Оооо! GG! Match winner! Мачкай! Охо! Ах, ще трябва да бягаме от гадни самолетчета. Ай, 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 ай. Така, колкото и да не ми си искат, трябва да взема Калахарито. Така, крадец, давай да оцеляваме. Аз към се скрив някоя гълча и само да гледам. Мале, човек! Нещо ми минава през кръка. Някаква ръчка. Лад, що за щупена кола? Въй. Стига ма блъска, бе. Абе, как така са 4 самолетчета вече, бе? Толкова бързо! Мали, тоя човек си замина точно пред очите ми. Съжалявам, пич. Не ти е било писано да живееш. Не виждам никъде бустове на картата. Виждам само гадни самолети! Мале, той е как се цапардоса. Той ми мина пред екрана. Въй! Той ме гони! Щупи се! Йес, добре. Умря. Вече 7 самолета.
Според мен това няма да го спечелим. Две минути са много, 9 самолета. Човек. Някой обаче спами брутално бомби. Само ги чувам как гърмят. Не съм виждал скоро. О, ето едно. Моля да го сгазя! А, човек, сгазих самолет! Виж, изписа, че го убих! Виждаш ли? Това беше застанал на пътя просто и аз минах през него. О, здравей, брат. Леле, крадеца е самолет. Крадлив самолет! Ей! Знаеш какво? Ще скоча ето тук. Поне ще се опитам, дано не се отдавя. Дано не се отдавя. Добре, не се. Тая бомба я видях на екрана! То се забива в мене. Аз убих още един човек. Аз съм убиеца на самолети. Не бе, хора бе! Ни дейте! Една минута остава. Твърде добре се справиха в началото или по-скоро много хора се самоубиха. Да, аз съм жив все още. За момента. 8 човека сме живи. Ама нямам буст. Това е голям проблем. Ето тук виждам един. Така. Ще се опитам да се докопам до него. Така. Крадец, не мене, не мене. Знаеш. Оп. Тук е така. 50 секунди. Хайде, хора. Можем. Аз се разбих. Само 4 сме живи. Щеше да е по-добре, ако ми беше дал стелта, не спид. А! Така. Вайпере! Внимавай! 20 секунди! Този си включи стелта. Газ! Да! Аз съм бил с стелт! Брат! Мислих, че съм с спид! Предсаках се! Нищо да е. Но си жив, нали? Това ми помогна доста, между другото. Около 10 секунди. Така, сам бягам от всички, бягам от всички! Само аз! Оооо! Айде, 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 айде! А, много самолети! Yes! Надвинки! Мачкай! Ох, мале, нямам идея как останах единствен оцелял. Това беше уникално. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!